сайта на главния учител се отваря, като се напише неговия адрес. Или се напише само ZPG. Значи, каква е целта за изграждане на този сайт? Този сайт е един вид електронно портфолио на квалификационната и методическа работа в нашето училище. Неговата цел е да подпомогне изградения вече модел, училищен модел за вътрешно-квалификационна дейност и в него той да бъде място за споделяне на опит, бързо споделяне, място за наблюдение на опит, за съхраняване на добри практики, доказателство за това какво правим и какво трябва да направим, за да бъдем в крак с времето в международен контекст. Отваряйки сайта на главния учител с изписване на адреса му, ние попадаме в страница, в която са показани основните приоритети за квалификационната дейност на учебната година, основните цели и изградените методически обединения. В страница квалификационна програма са публикувани основни документи, приети с заседание на педагогически съвет и свързани с методическата и квалификационната дейност, вътрешните правила за осигуряване на качество на професионалното образование, вътрешни правила за определяне реда и начина на провеждане на чуждоезиковото обучение. На тази страница са публикувани плановете на всички методически обединения, планът на откритите уроци за годината, като към всеки урок има и архив, където са публикувани план-конспекта и други помощни материали и отчетите за работата на съответното методическо обединение. А в страница методически материали, нейното предназначение е тя да архивира най-добрите уроци и същевременно да представи материали, които са свързани с вътрешно-квалификационната дейност. Така на нея са намерили място презентациите, свързани с разглеждане на темата умения на учене или как да ги развием, проектът средство за осъществяване на междупредметните връзки, възможностите на информационните технологии при създаване на тестове и как да разработим и управляваме образователни проекти в класната стая. В нея има и 3 урока от миналата година, които са в резултат на едното педагогическо изследване на тема иновативни методи на преподаване. Страниците олимпиади показва анализа на участието на учениците от нашата гимназия. Страницата състезания пък показва какви резултати сме постигнали от проведените училищни състезания, като за някои от тях има и клипче от състезанието. В страница полезни връзки има линкове към различни сайтове с помощни материали, към сайтове за проекти, координирани от главния учител и вече приключили, и полезни сайтове, където може всеки един да намери различни педагогически ресурси. Страницата съобщение се изменя най-често и се актуализира. В нея се поставят
Материали с различни указания. Общи и конкретни указания за портфолиото, бланки за входното и изходното равнище, материали от курса, който проведохме в Банкя на тема взаимодействието семейство-училище, насочено към оптимизиране на учебно-възпитателния процес, съобщения, свързани с квалификацията, съобщения, които касаят вътрешно информационната дейност на методическите обединения. В тази част се публикуват и направените анализи и резултати за самата педагогическа и учебно-възпитателна дейност.